ако беше шот вчера. Толкова такова шоу не е имало, бе. Чак ти, и жена ми чак заведах, смисъл имаше жена ма, да дойде и ясен, деца, остана много доволна и тя. А тя не е някакъв фен да речеш. Да. А направи ли? Имам снимки, ама поне веднага след това минах за вилата и не съм... Его. Това се ти занимата. Не насам. Той бира иска. Гърка, моя модел. Ясно се. Не на дърветата. Обаче не снижава, дигна нагоре, ъгъла увеличи на крилото. Много бързо. Изключително, защото примерно аз съм стикнал, за да изотида дърпа. Тук трябва да буташ, брат. А за накарти ще трябва да дърпаш към тебе.